вчера едно кратко включване от Първенец. Тук е пълна лудница. Има бонички, царевичка, риба цаца. Аз съм изкучно на всичкото отгоре. А, Хиро си намери позната. Бири гърба, бе! Давай, удре! Опа! Ай, прибити, бе! Finish her! Той ме удари по гърба! Панера продължава! Рая! Детски пистолет, всеки удар награда. Празно няма. Плюс бонус. Искате ли за аз искам на това. Всеки изстрел зарежда. Презареждам, да. Давай, Кирчо, покажи своята мъжественост. Стреляй сякаш аз съм там. Браво на момчето! Браво на момчето! Вижте го колко е секси! Сега нашата мила блогърка ще я блъсне газа в сир. Първо. Газа ще блъсне. Това спечели? Това ли си количка? Газа си пази, газа си. Ти получаваш. Е, шпатко. Ти да би помогнали. Спечели една конфетка да гръбиш. Ай, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Е, така ли я дърпам? Насам? Ма не към мен. Айде! Поред грешката ми изглежда се едно се е била с вълци. Вижте. Кирчо, какво гледаш? Пак ли се правиш на мъж? Да. С ножове. Искам да си вземеш един шурикен. Наруто-сан. Саски-кун. Който гледа Наруто да хареса това видео, да си събскрайби, да напише долу коментар. Без пълнички няма как. Според вас този пиян ли е или му е студено? Това село е лудница. Искате ли някой да каже всеки по две думи впечатления от това село? Мен ми хареса. Да, на мен ми хареса. Най-странното беше как някакви малки сладки, не толкова сладки, дечица, които пиеха вино, пушиха цигари, бяха облечени карнавално. Минаваха и с някакви свински коремчета надути, минатите, лушкат по гърба. Овчи кожи ли са свински или не знам какво е. Минава и лум по гърба. И то това боли, смисъл. Здраве. Да, то е за здраве. Здраве, все пак и днеска сирни заговезни. Та, нека да си простим един на друг, ако има нещо. То най-вероятно има, защото никой не е безгрешен. И аз прощавам. Нямам представа къде караме. Трябваше да го изчакаш толкова каун. Отиваме към село Храбрено, понеже в 18.30 там ще палят голям огън и ще има нестинари и ще прескачат огъня. Скоро дойдохме на водопада. Ето го водопада. В момента сме в село Храбрено. Тук ще има представление. Ето го. И също ще се гори огън. Ето това тук.
Кораб, той пак идва да наудря. Оле хора, това ще пламни като... Марено, още е яко. Ето го хора. Оле, оле как пука. И ако не мога да спрат огън, какво правят? Не си го пожарни, зависите ли. Главния път не през селото и тя ни каза, че трябва да завием в първата в дясно, след това пак в дясно, после има един черен път, после има църква, после има гробище и накрая излизаме на пътя и отиваме на приключение, дано да ни се изгубим, да попаднем на някакво безлюдно място, където има убийци с резачки и да започне хорър филма, който винаги съм си мислила, че няма да гледам. Искам да, искам да видите откъде се прибираме. Може би това е черния път. Сега чакаме да видим църква, символ на, нас, на нашата надежда и след това гробище. Пак ли сме надясно според вас? Да. Добре. Сигурни ли защо? Вижте откъде идваме някога. Не знам. Ами тя каза надясно и после пак надясно, човек. Ама... О, не. Ме е страх. Църква, тук днеш няма как гробище. Да обърни. Ама човек така казаха дясно и после не, пак надясно. Два пъти не го казаха това. Ще караме назад. Томаза. Later. Хора, така, понеже днеска... Остава много страна, омаля дано да не се изсипал тук. Ами... Значи ела, хора, ела. Хора поне... Чакай, чакай. Значи хора, а понеже трябваше да мина да взема ключа от вкъщи и от вкъщи трябваше да отида до Киро да си взем колата и да отидем с него някъде на вечеря. И не ми се викаше такси и видях ми брат ми. Брат ми, нали ви казах, че има там фирма за балони. Ще ми сложи долу линк в описанието. За дупката си. Оф, там може да ме паят си. Няма, стига, много хубава е. И само го виждам с маничарката и му викам, аре да не закараш до Киро, е. И той, хуай, смятайте се отзад. Искам да видите. Мога да правим балони, колко. Ако искате, напишете в коментарите дали искате да... Дали правите балони. Стига с това фенери, защото ще спрят полиция.
приятели, отиваме в село Старо Железаре, Арт Стрит. Колко хора има тук? Оле! Ще чакам. А видя ли количката? Коя количка? Колата номер едно беше Ламбо Урус. Ламбо Урус иде от Макдоналдс. Та преди да отим на село Железаре, with my brother. преди да отим там, ще хапнем Макдоналдс. Естествено, той ще хапва Макдоналдс. Аз ми с кучица там. Днеска реших да съм full beach mode. Кучето, аз съм сиорки все пак. Да, очилата. Служих си под сутена с подплънки. Е, такива работи. Така че да, после ще ми снимам в село Железаре, какво ще правим. Ако не знаете какво е село Железаре, може да проверите. Може да видите в Инстаграм. Та да, в село Железаре, Арт Стрит, всичките къщи са с някакви нарисувани неща. Ще ви снимаме какви са там рисунки. Скъпи приятели, с котото си купихме съвсем ново изкушение от Макдоналдс, което е, според мен, нещо като ябълков пай, само че вътре с ванилов крем. Сега ще го видим дали заобщо може да се ядем. Косата ми е спокойна. Цяло е супер пържено. Супер unhealthy. Ама е лак, да. Не съм сигурна какво е по-хубаво. Това или ябълковия пай? Различни са. Да, хрупкаво е. Кремчето вътре е много тъпличко. Мисля, че кремчето е просто не шесте. Да, има консистенция на Не страх, май. Не те опръска, да. Да, че после това не няма правия. Да, хора, опитайте го, не е лошо, става за десертче. Хора, ето вече сме в село Старо Железаре. Искам да видите, аз отдалече видях това. Вижте ги. Оф, яки са като цяло. Нали, Шуши? Къде си? Олелей! Салам. За нашите малки сладки гладници има салам на там. Вървим луканка. Най-важното, бира кебапчета. Оф, човек, тук като цяло на всякъде е нарисуванко. Ето го и Шрек и Фиона. Оф, интересно ми е кой ги е рисувал тези неща. Защото са много готино нарисувани. Кунг фу панда! Оф, има някакви супер сериозни хора, които аз нямам представа кои са. 100% са някакви важни хора. Да, но всички други, ето сега Том и Джери. И там малко по-надолу има Флинкстоун. Чак ги знам и Кунг фу панда знам. Оф, Джони Браво, малко грозен или недовършен просто. Оф, студено е. Да. Е, ще да минем от другата страна, където е слънце. Оф, човек, това не е ли някаква американска президентша? Добре, някаква дам дипломатка, депутатка. Това не е ли Махатма Ганди? Възможно е. Оф, хора, ако някой знае какво е това, да напиши долу под коментарите и да ни не упреква, че нямаме обща култура. Това не са ли Битлз? Може, май да. Май да? Малката русалка! Пак, виж сега малката русалка, тук има някакъв замисъл. С малката русалка е снимана до някаква жена. Ето, welcome of... Добре, отначало. Welcome to Museum of Modern Art, който се намира на улица Мума. Ето като цяло. Оле, да! О, бая, яко! Има ли чашто прасе? Това е малко забъркано. Еха! Оф, хорни, който го е нарисувал, това го е нарисувал много яко. Ето явно това е да ми взимам в... Малко кирпичените къщи взели да се вършат, ама. Минете кирпичени къщички. А, е в Нецовката, ма. Не, да, някаква друга, ама пак е на същия, да. Искам да видиш само, решаща си кирпичена къща, обаче тук е доварица в новия гараж. Значи хора, това е 21 век, хората първо си купуват кола, след това строят гараж за колата и чак накрая къщата. Аз ще падне на колата, ще живеем. Да. Ей, това е, this is the real кирпич. Оф, иначе, аз не съм сигурна, че това е улицата. В смисъл, улицата е... Странно е. Село е, какво искаш? Тук има някакви голи тела, които снимат със селфи стик. Това е доста сюрреалистично.
Може ли да дадеш определение на сюрреализъм? Видите колко детайлно са направили всички бръчици и брадата и всичко. И тук долу има QR код на старо Схелизаре стрит арт. О, ето е жената. И оф, хора мирише. Тук мирише като цяло. Цялото село мирише. Ето и арт галерията, която е затворена. Сигурно правят нещо арт вътре. Първо вижте, Тръмп пътува в каруцката. Каруцка. Не каруца, ами каруцка. Чувам някаква музика между другото. Народна. Ако ме поканат на някакъв юбилей, бих се пуснала. Хора, денонощна травна агенция. Сладко. Знаеш как да пропуснем БГ парламента, кой е в центъра на епицентъра. Борисов много ясно. Е, това ли е там? Да. Оле, Румен Радев, човек, това скоро е рисува. Това там са селските феймаси. Сигурно е град на CJ. Това е тия селски псета. Ми чакалят. Малката кучица. Виж го как чакали е тоя. Знам, че искаш, няма да я получиш. Така, едно ревю на старо. На село Старо Железари стрит арт. Колко това е? Колко ми прекарахме тук? Еми около 3 минути и половина. 3 минути и половина и сме готови да си ходим, защото реално е село, нали има готини рисунки. Ние сме малко скатени от комощата култура, не знам кой кой е. Ама имаше да. Като изкуство яки посъмдени. Да. Ако искате да е тук, моя света не дейте. Да, просто разгледайте в Инстаграм някакви снимки. Ама няма ли? След един дълъг туристически ден с моя приятел и екип Коци решихме да седнем на трапеза и да си хапнем. Аз си поръчах лещичко и да си делним едно. Той си поръча... Какво си поръча? Лахмаджун? Пиде? Пиде. И така, между другото винаги тук съм самакефи и виличките, вижте ги какви са. Защото някакво са като на етажи. И така, хора, иначе нашия ден продължава във вечер и най-вероятно след това ще се видим с още хора и ще продължим. Отиваме в Широка Лъка на Пес понеделник. Това е традиция с кукири. Знаете, кукирите в едно селото бият с пикочен мехур. В фуски, в другото цяло цкало. Сега отиваме да наприскачат с саби. Това е песъци. Песъци им казват, затова се казва Пес понеделник, нищо, че днеска е неделя. И това се прави за здраве, за берекет, за началото на един нов, по-хубав живот. Допълнете нещо. Новото начало, пролета, да е хубава, да е плодородна, злото да си тръгне, да го изгоним. Да направим място на доброто, на хубавото, да. Само за хубави неща, общо взето. И сега, да, взимаме ви с нас. Думбалеци. Значи, чанове. Всички тези думи ще ги обясним малко по-късно и ще ви ги покажем нагледно. Ето и отново стената. Ето я. Наживо изглежда по-величествено. Чука. Оная стена е Вуча 1. И Цанков камък. Тази е Вуча 2. Ай, горе на Бат Бойко, да. Цанков камък. Цанков камък. Който е избран за консултант Доган. Ще ви го кажа на френски. Ще не ме интересе. Знаете, не те интересе, ама парите са ни там. Паметник, няма много вода да си кажа. Да не. Трябва догоре, да не е догоре. Искам Косто да монтира сърпичук тук. СССР. Хора, вече сме в Широка Лъка. Тук има хора от цяла България и всеки, примерно, като се е маскирал, се е накукирил и си носят табела. Ето, от кое село са. Ето сега как изглежда. Ето селцето. Тук са с рекичката. Яко е като цяло. Само искам да кажа, че тук сме на братовчетката на Кирчо.
която преди една година си е родила бебенце. Нали, идваме сега тук на гости при тях, да видим бебенцето и нали, трябва да вземем нещо на това бебенце. И аз вчера се чудих дали да му вземем образователна играчка с нея купчета и квадратчета, където трябва да ги слагаш. Обаче в крайна сметка кифленското в мен надделя и реших да му взема ето това кифленско куче в чанчичка. Уникално е, смисъл нямаше как просто. Да слаже? Ами ако ни така, да, давай, слагай! Много яко. Ама дали истинска? Истинска е, разбира се. Толчета, гела, стикъл. Широко е висяща тази пшеница. Направо е замръзнала. Дай сега чанчичката да си я държи. Дай махам опасните неща. Махам. От две години ги е нагрява. Уникална е! Аз ако не гледа закусил, по пътя някой мод да не си равна тонче. Как е кирченце? Вкусно. Хора, това е Преслава. А това ма е Ивана. Като млада. Оли, вижте, това е Андрея. Като беше млада и слаба. Ов хора, доста яко в Широка лъка. Пълна лудница е. Доста е планинско, много патриотично. Много е яко. Има магазинчета. Има пълнички. Разбира се, без пълнички няма, няма как. Той ще ми вземе царевичка. Той каза, че ако съм послушан, ще ми вземе царевичка. Има захаросани ябълки. Риба цаца. Това е нещо средно между Банско и Слънчев бряг. С толкова хора и Сергей, Джангър. Само Преслава искам да чуя. Трябваше да викна Джена тук на представление на Мегдана. Значи хора, малко сме поизпуснали шествието, обаче тук на центъра, от всеки град, идват кукери с табелата, нали, от кой град са, и те ги представят, тези кой си град. Няма да потъпчете! Искам да ми разтриете гърба! Какво? Искам да ми разтриете гърба! Кукерски събор има дрон. Аз купих царевичка, с която ти се накапа по шала. Дръкаме му с бунци да се ражда! Живи и здрави! До година падаме по камите! Дай Боже! И вие бидете! Живи и здрави да сте! Боли, ако е готварски ножови, други не. Само такива. О, ръчен дърпан кашкавал. Искаш да си купим нещо? Ами ти аз това се чудим. Взехме от дечицата ей такива гърмящи. Айде, давай. Много антично. Вижте пирони, пари. Часовник, брат. Аз съм малко фрустрирана.
върви маркетинга. Вижте какво ми подари Кирчо. Винаги съм искала и такова за мед. Скоро видяхме табела отвън, където пише ръчно приготвен родопски клин и пататник на парче. И решихме да влезем да си вземем пататник на парче. Искам само да видите магазина. В смисъл, хора, там има някакви гени. И пирони, и дискове. И изведнъж тук има пататник на парче. Пататника беше свършил, явно е много вкусен. И затова всички са го изкупили. Жалко. Кученце! Хора, така пълно с кученца. Значи, моето куче последния път умря да джавка и два дена след това беше депресирана и стресирана. Не знам тия кучета тук на тоя хаос как преживяват. Евала. Няма как без понички. Значи, хора, това е църквата. И сега да чуем легендата за църквата. Ами, построили се за 40 там няколко дни, докато са били обсадени тук от турците едно време. И реално цялото село след са били затворили вътре. Точно преди турците да дойдат. Те се построили точно преди да дойдат. Са стояли много време вътре. Са оцеляли всички. Значи това е убежище. Ето минаваме по моста. Много е яко като цяло. Не мога да си скрива душата. И въздухът е доста приятен. Ето и глечицата от моста. Рекичката. Оле, водата е супер, супер чиста. Водата е уникална. И леден вода. Е, да. Ето го храма. Добре, ми вика тук какво яко парти може да стане. Оре, чули Марта Вачкова как каза в един клип? Едно хале, малко техно, всички да подскачаме, да сме щастливи, малко наркотици. Какво повече му трябва на човек? Едно голямо хале, техно, да скачаме, малко наркотици. Това е Марта Вачкова. В тази сутрин, само да кажа, че тази сутрин почва в 8:30 това предаване. Тя в 8:30 скрита го говори това. Скандално. Последните оцелели. Колко човека сме? Тихо! Мерши. Господин полицай! Ето го. Стигнахме. Единствено. Значи без ексцесии, супер. Няма да мислите за ексцесии. Значи ето това тук хора е момата. Скала, която прилича на вкаменена жена. И историята е, че едно време тази жена, единствената в селото, турците се искали да изнасилат и тя застанала на скалата и се помолила на Господ да я вкамени по-добре, отколкото да турците да изнасилват. И реално тя се е вкаменила и сега, нали, да я потурчат, да. И реално тази скала просто прилича на вкаменена мума и около нея се едно има овчици. И си имаше еко пътечка догоре.